веднъж и два пъти са имали възможност да се надиграва. Тапирин открива резултата 1-0 в полза на домакините. Преслав Йорданов в петата минута дава аванса за благоевградските орлета. Не е доволен от това, което видя. Още веднъж начина, по който Преслав Йорданов изпревари отбраната на гостите. Джонатан Перейра се опита да изчисти топката.